heavy. Седи как беше на White Spider, на катерни. Сега беше на White Spider, на катерни. Четири различни места. Сега там е електронни, сега си бачваме другарите. И сега беше много забавно. Много беше някакво. За първи път ли беше на тебе, Роза? Да. Да? И какво беше чувството? Втори? Да. Какво чувство беше? Много. Да. Малко беше страшно за мен. Ама беше яко, нали? Да. Предизвикателството го прие. Да. А така, Криско? Много яко, много високо и като падаш е много. Като падаш също е яко. Да. Чувството е хубаво и нагоре и надолу. Да. Да. Ми страхотно. Ще дойдем ли пак тук? Да. Да, препоръчвате ли го на децата? Да. Препоръчваме 5 от 5. 5 от 5? Да. Айде, отивайте сега на замъчето.